Ма някак дълбокото почистане, как може да ми каже, че издърпал праднята ми с таз прахосмукачка, толкова се пробва, сигурно ще се разтопят кабелите на китайския буклук. Ще гледаме един титан на българския контент. Титаничен! Титан! Георги Младенов, брат. Георги Motherfucking Младенов, брат. Здравейте всички зрители. Добре дошли на... Бате Жорето! Е невероятен! Погледни стила му, брат. Пиче, прави getting banned on my friend's account any percentage. Предният епизод, в който ще оправяме E46-та. Аз съм днеска класик. Да си отивам с BMW-то. Дошли сме при Милчо. Бате, Милчо е като на бай Миле охраната. Само искам да видите Милчо, братле. Милчо човек ме е страх от него. Не знам вие какво мислите, но по-скоро Милчо, братле, първо че ти оправи салона, след това че ти продаде нещо на лихва, след това че те пребие. Разбираш? Мисъл, Милчото, братле, е много голем, разбираш? Само го виж как гледа. Милчо сега ще си прави неговата магия. Здрасти, Милчо. Здрасти. Осложнили сме ти малко задачата, защото... Абе, Милчо, знаете ли в коя сфера на живота би се позиционирал много добре? Бате, то би станал перфектен ролплеер, защото гледам, че нашите ролплеери горе-долу са такива. Бате, то е за GTA ролплей това момче. Да влезе в No Lag RP, бате, да им покаже как се прави ролплей, братле. И са те реално ролплеерите в България, всичките са некакви приличат на сериозни хора, разбираш? А? Милчо, братле, е перфектен. Ще му дадат чоп-шопа там на... Ще прави къстъм тунинг. Това, между другото, е доста добра идея. Доста добра идея е това. Какво ще кажете, чат? Добре ли? Мама. Прекарахме гумите вътре в колата, да има повече какво да чистиш. Обаче и без гумите си беше значително... S-класи на дребно, братле. Защото не е достатъчно едро за Милчо. Вътре така. Не, бе, изглежда готин пичага. Марена, ти я погледна, какво ще кажеш? Доста е мръсничка, но мисля, че ще стане доста добре след 2-3 дена работа по нея. Ще стане топ. Аз вярвам в тебе, никога ти не си разочаровал. От това как ще направиш колата, това е много важно. От това как ще направиш колата, зависи дали ще си остава за мен, защото откакто я взехме тая кола, отначало идеята беше, че ще я препродавам, обаче аз малко я покажа. Абе, искам да разбера Георги Младенов, реално погледнато те кога ще изкарат пари за S-класа, когато те или са на загуба, или се запазват парите. Мисъл, колите. Смисъл, как излизаш на печалбата? Велики е, братле. Иначе колата изглежда най-с, между другото. Брат, защо такива хора имат късмет? Мнение за 5V8 газ бензин. 39-ка ли? Отиди с човек, който разбира, но като цяло е бетон. Бетон! Това е бетон! Двигатели е бетон! Въпросът е как е поддържана и... Той има някакви дребни неща и такова, но бетон и да няма много ръжди. И много ми харесва, въпреки че двойка, не е някакъв мотор да кажеш бегачка. Бетон, Дукче, бетон! Благодаря ти за тия 35 месеца сапорт, Дукче! Чики-брики! Бетон! Чик-вики! Обаче ми харесва и купето ми харесва. И фактически за тия пари да вземеш такава кола е един път. Мисъл, едва ли ще... Редко изкачат такива екземпляри. Между другото, забелязвате ли, че се на някакви интересни хора им се пада интересен късмет? Аз дед завиждам, глей. Колата, между другото, изглежда доста стегната. За да се замисли, да си остави, наистина... Брат, толкова е крив гощето, че почва да ме кефи. Опитам се да бъда гаден, негативен, ужасен, ама мама му стара. Брат, почва да ме кефи Жорето, брат. Жоре, what are you doing, what is happening, бе? Стара. Куки. Добър ден, бе. Чакай. Кажа нещо. Не се ебам. В твоя профил обаче ще те озадача сега. Да видим дали ще можеш да го направиш. Ето тук, от тази страна, има една е такава лайсна, която това е част от интериора, която е била за... Като купиш S-класа и той като си купиш и карате в кордон. Е, ще след 20 години.
Едно верче си взе 3.6 и след седмица скъса ремък. Е, зависи какво е то. Ремъка е първото нещо, което правиш, ако не е сменен. Залепена с нещо. И в момента, както виждаш, не е. Не е залепена. Да. Дега е, че Том Круз, нали знаеш, на мисията невъзможна. Твоята задача, ако я приемеш, ще бъде да залепиш тази лайсничка, нали, да изчистиш и да я залепиш на местото й. Има какво да се прави. Между другото, колата не изглежда зле. По колата седалките, това според мен е, това е мърсотия, която от доста време е набивана, но би трябвало да излезе, не знам. Ти ще кажеш? Ще видя, бе. Всичко е според зависи. Разчитам. Но мисля, че ще става. Разчитам на тебе. Вътре в колата няма нищо мое, така че всичко, искърна, което е вътре, отива на буклука. Добре. Да. Поне три, да. За да стане топ-топ. Добре. Не, просто искам да си я запазиш, да те видя как ще стегнеш. Искаш да страдам? Да. Виж, не искам да страдаш. Просто всеки път, като ми караш кола, ми караш все по-мръсна, по-мръсна, което е добре за мене. Но пък, защо само аз трябва да се мъча, като и ти може да се помъчиш малко. С всека една кола ти дигаш левела, да ти докарам кола, къде трябва само да забършиш прахта, малко ти трябва предизвикателство и за тебе да има. Ма той няма да я продава. Но искам да видя и ти малко предизвикателство, да се караш с него. Не знам 3 дена какво ще я прави тая кола, но да. Добре, Милчо, оставяме ти колата, ти си правиш твоята магия и след 3 дни идваме и виждаме резултат. От Т46 компакт няма по-грозно. Между другото, в интерес на истината, този човек прави, добре ги прави нещата. Не знам колко пари взима. Реално погледнато, те корите са гадни реално. Това е. Некой е направил. Някой е влезнал с крак брадва. Ой. Някой директно е влезнал с крак брадва, братле, и острие. Много гадно. Това не е чистене за 3 дена. Казиното приключи за днеска. Ама то още има чипс. Или той не ги е махнал, или какво? Няма чипс. Доста добре. Какво се е свършил? Кажи на зрителите, какво си правил? Аз отварям вратата сега за първи път. Какво стана? Дърпай, бе. Та е леко мокричко, ще се дава. Още са леко влажни. Дупето ще ми се намокри малко. Даже не искам да си слагам краката на стелката.
Много добре е станало, Мелчо. Ба. Стараеме се да стане добре. Тъй като гледа, че ще я запазиш. И тук се поизчистил. Да, да, да. Имаме ли някаква изненада? Багажник пипава ли си го? Ма някак дълбокото почистване, как може да ми каже, че издърпал преднята ми с таз прахосмукачка, толкова се пробва, сигурно ще се разтопят кабелите на китайския буклук. Знам, виж. Еми, не ми изглежда окей, ама. Иначе колата изглежда добре. Какво, нещо ме ти харесвам? Направо, така можеш чисти дрехи да си прекарваш. Сега ясно, че седалката, нали, тя тук е изгоряла, обаче... Много добре. Браво, Милчо. Ева. Радвам се, че ти харесва. Всеки път, всеки път правиш чудеса. Готино е. Милчо, Match Shine Detailing. Както винаги, под видеото ще има линк към всички възможни връзки, където могат хората да се свържат с тебе. За пране, за кожи, за външно полиране. За абсолютно всичко. Супер, аз съм много доволен. Много ми харесва. Не. Всъщност, да, Берзърка. Още веднъж, мерси много за това, което... И сега продължаваме с ремонтите. В тази серия колата вече ще работи както трябва и ще изглежда една идея по-добре. Между другото, стои добре на пътя колата. Слушах се във вашите съвети и във вашите коментари и ще пробваме всичко това, което вие бяхте написали. Също така, естествено, ще проверим за паразитен въздух, ще изчистим дебитомера със специално спрейче, ще сменим лулите, ще прегледаме свещите, взел съм 6 нови свещи, фаровете, огледалата ще бъдат сменени. Общо взето, тази серия би трябвало BMW-то да бъде готово. Много части трябва да се сменят, повечето от които втора употреба, като фаровете. Съответно, вместо да пишем на всеки в продавалник отделно да се разбираме, реших да поръчаме нещата от едно място и тук се включва нашия партньор в това видео. Това е Mega Parts. Поръчахме всичките неща налични, които имаха в Mega Parts. Mega Parts не са само части втора употреба, това е платформа за части. Чувал съм и лоши неща. Двойка е, 150 коня. Чувал съм и не много хубави неща за Mega Parts. Защото идват изчупени неща. Така съм чувал от двама-трима човека. Защото те си партнират с много други автоморги и дори да нямат нещо налично, може да изпратите запитване. И мисля, че имат над 3000 партньора, които ще ви предложат тези части на някаква цена. Вие ще си изберете цена и може да си поръчате от тях. 14 дни имат срок за връщане. Също така Mega Parts изкупуват стари коли до 100 000 лева. И доста интересно е, че... Стари коли до 100 000 лева. Mega Parts също имат канал в YouTube, за който ще оставя отдолу линк в описанието. Каналът им е доста интересен, правят си разни интересни експерименти, между другото, които и аз бях планирал да правя, обаче те вече са ги направили. Така, може да разгледате и техния канал. А ние се захващаме за работа и докато ние тук въртиме гайки, за да не ви отекчаваме с това нещо, вижте нямам какво идея се случва с Алфата. Имаше и много такива запитвания в коментари. Та, какво се случва с Алфата? Възможно ли е според теб? Кое дали е възможно? Та питаш къде препечелват. Ето, че има, може би, самият канал е с фокус да привлекат подобни партньори. Работата е, че много добре знам какви пари
потенциално може да прави. Разбираш ли ме? Това мога да ти го кажа директно. Съвсем сигурен съм с нещата, които прави мен, че няма как да кажеш откъде печели, не печели и така нататък, защото на Affiliate в България не се печелят пари. Това. А никой няма да му даде кеш. Българите не дават кеш. Българите дават Affiliate. Освен единствения различен е бричката, ама там е друга работа. Ще се види, така е. Колко с горите ще кажеш на мен. Айде тогава изпращате главата и чакаме резултата и ще заснемем какво е станало след това. Смърдът на бензин. Последната свещ. Защото се отвива най-сложно и се е оставили еднополюсна. LPG. Това е някаква свещ за газ. Те, които са от първи до пети цилиндър, са NGK. 4 полюсни. Та е някаква за газ еднополюсна. Новите свещи са Bosch. С 3 полюса. И в коментар даже ми бяхте написали марката и модела на точните свещи, които трябва да взема, обаче те са значително по-евтини. Тъй като бюджета на проекта вече клони към 0, 4 полюсните мисля, че бяха по 20 лева, 6 свещи, тия са по 10 в момента. Брат, ще спестиш 60 лева. Представи си от свещи да спестиш 60 лева. Брат, искам да се фана и да се убия, разбираш ли? 60 лева от свещи да спестиш. Другото, което е, бобините бяха различни. Сега в момента пристигнаха две нови бобини, които са такива бреми. И от същите бобини имаше сложени в колата. Обаче имаше и някаква е такива и някаква е такава също. Идеята е да са всичките бобини еднакви, обаче няма как да ги събера. Затова ще сложа максимум тези бреми, стават 4 и ще ги сложа на последните цилиндри. А първи... Два иска, да. Първите две бобини ще използваме от тези квадратните и след това на диагностиката, ако има някакъв проблем вече, защото на първи и на втори цилиндър нямаше проблем, ако след това на диагностиката покаже, че има проблем на първи и на втори цилиндър, значи от тия бобини. Е, ще купиш до още две бобини, бе, брат! Чакай малко, бе! Come on, man! Чакай малко, че се изнервих. Бобини... Е46 320, брат. Смисъл 320i. Брат, колко струва е, брат? Брат, едната Майко мила, пак сме за 60 лева. Но ще видим. Слагам ги сега пък от такова. Епа си майката, брат. Дай пак. След това как да си купиш кола? Как да си купиш кола, ми каже? Как да си купиш кола? Обяснете ми как да си купиш кола.
брат, това е компромис с най-важното нещо в колата. Come on, man! Дразна се на такива неща. Дразна се. За 40 лева, като имаш спонсор, па помоли го, бе, мамо стара. На моите гарнитура на ваната беше стара, залепена с силикон и сложена обратно, и заради такива стотина бройковци. Аз намерих майстор, при който ще отида да си оправя колата. Ще оправя колата и след това ще видите на видео. Ще си оправя колата и каквото Сабя покаже. Първо обаче ще я оправя, за да може да не се срамувам, като дойде човек. Ой-ой-ой-ой-ой. Еба си майката. Jesus fucking Christ. Ще си говорим пак за тия работи, но дълго мислих, човек. И документите ще си оправя. Колата ще си оправя и... Тък му ще оправиш, ще я продадеш. Ама то не е идеята да се оправя. Идеята е, че примерно аз... Аз не мога да си сложа моите кури. Аз кури имам. Ама аз искам да са перфектни, брат. А те не са. Претапициране, работи. Мен, че това са хиляди левове. Нямам нервите за това. Разбираш? Нямам нервите. Просто. Наистина искам, независимо какво е, дет се вика, проблем да имаш, но те тук не ми изиграха ремонтите. Изигра ми желанието да подобрявам, което натовари бюджета си ни 3000 лева. Ако не го бях направил, ще да бъда на нула. Обаче, защото съм нагъл и защото слагам коня пред каруцата и ще подобрявам подобрения, ще бъдем 3-4 бона назад, ама живи и здраве. Какъв е живота? Ето, че сме готови за днес с ремонтите. Немалко неща направих. Истината е, че то не е дооправяне. Има много неща, човек. За мен е колата не е оправена с това окачване, с което е. Ама 3000 лева няма да дам за окачване. Разбираш ли? И то като започнеш от тук, от там, от тук, от там и просто ти става лошо, брат. Става ти лошо. Кво ще си вземеш след това? Не знам. Може би ще тия без кола, може би ще... Да, я знам. Ще видим. Що ще набиваш още пари? Ама защото аз не мога да продам така колата. Мисля, не мога да я продам така. Разбираш? Няма как да я продам по този начин. Смисъл, как... Няма да стане мен. Коментирам за пръв път. Много ми е кеф. И на мене ми е кеф. Обаче, факта, че Deep Sleep, колата мога да иземеш едни около 1500 лева отгоре, само заради това, че реално нема лоп, нема хръц, нема тръц и така нататък. Което е много важно за мен, брат. Не мога да таковам. Не мога просто да рискувам човека да кара с неоправена газ, примерно, и с някаква неизвестна вибрация някъде, разбираш. Просто трябва да малко по-сериозно. Пък и оправилите ли се документите за двигателя, напълно продаваема е колата, което е много найс. Той никой няма да я вземе в това състояние, в което е. Ама кое е състоянието? Реално погледнато, какво е състоянието? Знаеш ли какъв човек се търси? Какво е състоянието? Нямаш лайсни отвънка, имаш елементи за пребоядисване с готови елементи за тях. Кое е състоянието? По това, което чувам. 300-400 лева са нещата, които ще направя поне. Смисъл, аз мога да си ги премълча тия неща и ще я вземат, ама не искам да си мълча. Смисъл,
аз имам детайли, имам части, ако някой иска да си прави ръждата приемно на калниците, имам нови калници, имам еди какво си, еди що си, нови гуми. Всичко е топ, брат. Просто идеята е, че тия неща имам за кардана, нещата готови. В смисъл, ще я закарам на майстор, ще я опарат, ще я пусна. Той преди 2-3 месеца пак я продаваше. Да, да е въпросът обаче, че преди 3 месеца беше малко по-различно. Понека, че е гарга да е роша, бе, аз съм майката. Сменихме бобини. Първо, няколко бобини сменихме, лоли. Така ли, че хо при майстора, бата няма да държа. Те прегледах на всички бобини, имаше тук там е. Сменихме, сложихме нови, в смисъл втора ръка обаче в добро състояние. Прегледахме дали има скъсано някъде видимо по въздушната, въздуховодите, които вкарват въздуха. Видяхте къде има скъсано на едно място, точно след дебитомера. На друго място не видях да има. Правихме експеримент, там запушвах го с ръка, гасна колата. Сега не знам доколко дали от някъде от друго место взима въздух, трябва да се провери. Това има едни специални къде надуват с пушек и гледаш дали някъде излиза. Което беше тук в нашите сили, всичко сме направили. Евентуално специалист трябва да я види, за да каже, защото има и много други неща, които влияят на работата на двигателя. Това, което беше по-простичкото, го направихме. Сменихме ето тези фарове. Значи идеята беше, ние взехме фарове втора ръка. Сигурно не смеш да кикнеш, като караш леко помръдване, ще направиш 180. Не бе, не е така. Имам предвид, че има разлика. Не съм карал много коли, но съм карал достатъчно коли да ти кажа, че рейката работи, но трябва да се е такова. Това всичкото ще бъде описано. Смисъл, няма какво да... Не смееш да кихнеш. Смисъл, колата не е опасна за каране. What do you mean? Какво очакваш? От Megaparts. Обаче, ето този фар, самия мигач, тук като се защипва, трябва да има едно место, къде му влизат щипките. И фактически този фар го нямаше това нещо и мигача не можеше да застане там, както трябва да бъде заводски. И те го залепиха. Затова, какво направихме? Смених стъклата. Което е хубаво на тия 4-6-ци, че стъклата им се сменят отделно. Т.е. може да видите какви бяха стъклата преди и как са сега. Значително, значително по-добре изглеждат. И играчката беше с свалянето на фаровете, защото не е много удобно да се свалят. Не, махнаме ти. Тия стъкла се сменят без да се свалят фаровете. Т.е. тоя фар го свалихме първо, видяхме, че не става. На другия фар, когато го сменях, просто му разкачих стъклата и сложих новите. И стана значително по-добре. Мисля, че се съгласите, че отвори се колата. В Megaparts имаха само едно огледало обаче. Както... Реално погледнато, човек, тия фарове с полиране и с тия китовете за 20 лева стават същите. Това е малумно, братле, да купиш фар за това нещо. При положение, че след година пак ще бъдат същите. Те това са направили, затова изглеждат така. Както виждате ляво, дясното го нямат, ще трябва да го търсим допълнително. Защо беше наложително да се сменя това огледало? Тук сега го няма огледалцето, но може да видите... Vikings беше готина, ама като Ragnar умря и стана тъп. Ето тук е, че първо е лепено с някакво лепило. Отделно, ето тук, то беше фанато и с рапидки. Тук има силикон и това капа... Тук има силикон. Това, че също се държеше силикон, на някакво лепило ли е, силикон ли е. Тоест, това огледало е тотал. Можеше да се сложи това капаче вместо синьото, обаче вижте го на какво прилича, в смисъл на гъс. С това синьото изглежда по-добре, според мен. Остава ни да намерим още едно огледало. Работят сега мигачите и предните, и тези страничните, и елата отзад. В момента работят и задните стопове. Това даже го бяхте написали в коментар, че масата им изгаря. Точно това се беше случило ето тук. Масата беше възстановена, имаше няколко изгорели крушки. Колата седи добре между другото. Колата обаче седи добре. Джантите й отиват и седи добре. Между другото, тук на мигача, на мястото на мигача имаше крушка от габарит и затова мигачите
След... Предлагай му бартер, а не BMW. Ще смениме марката за малко. Колко му? Тиха по-бързо, защото не правиш достатъчно. Не правиш също. Биса, деца вика, за са се накарах на BMW. Ще видиме по-нататък. Значи, нека жива и здрава да е количката, че отида във вторник на майстора, че го оставя и така. Ще видиме, бе, пичове. То не мога да скочиш директно в съдехода. Ще взема нещо временно. Или пък не, ще видим. Съпротивление. В момента всичко си работи. Получихме една напълно изрядна вече кола. Ако преди бяхме леко извън закона, защото карахме... Ще да кажа, че сме карали без мигачи, сме извън закона, ама то BMW. Кое BMW пуска мигачи? И така, какво ни остава? Освен онова огледало... Пробвай Opel. Не, аз говоря за кола, не за Opel. BBS-ките са добре. Не знам, в смисъл, добре стои колата, само тия надписи ме дразнат. И след няколко месеца Seat Ibiza, аз говоря за коли. Не говоря за Seat Ibiza и Opel. Може и най-вероятно ще отидеме на ВАК първо. Защото искаме нещо, което да е идиото устойчиво. От другата страна... Аз съм влюбен в Volkswagen Polo, между другото. Хранете ме колкото искате. Влюбен съм в Volkswagen Polo, братле. Мога да го риташ, да го блъскаш, братле. Болите фара! Болите фара! Пълни го с газ догоре, уну и връща! Евала, не на Ibiza, ама Polo. Защото Polo съм карал. Събота бях на ВАК събор. Порше. Не бе, човек. Просто познавам майсторите за това. За сеатите и това не знам, то сигурно е същото, ама Ibiza е по-добре. Знаеш коя е най-добре, братле? Не, сега ще ти покажа коя е най-добре. Мога да ме храните колкото искате. Мога да ме храните колкото искате, вате. Ultimate гола, пичове, е само един. Ultimate гола вече е измислен. Като всеки скъсан люлинчанин, който няма 5 стотинки, братле, се търси S Airmatic без ABC. Не ми дреме. Бате, мога да фалирам, но аз ще направя още по-лошо решение от BMW-то. Това, което се търси, пичове, е, сега ще ви го покажа, то се е намерило, въпросът е, че парите ги няма. Не ми дреме. Ще възстановяваме. Само едно нещо ще кажа. След около... Ма то не, то ще изчезне това. Обаче, най... Независимо колко време карам Polo, не Polo за 1000 лева, 300 лева и така нататък, ще се завърши с това. I don't give a fuck, братле. Изобщо не ми дреме. I don't give a fuck, брат. I don't give a fuck, брат. Не ми дреме. Хранете ме колкото искате. This is the fucking shit, бате. Ще се завърши с... Не ми пука колко е проблемна. Аз карах BMW. Не ми дреме, брат. Ще правя модули до края на живота си. С Ансунг и кебапчета. Бате, колата изглежда като все едно... Жоро Илиев е станал от това. Това харче като трактор. Бат, моите харчи 16. 15. Това колко харчи? 20, братле. 25. Е, колко да харчи, брат? Се тая, мен. Поне като че се правиме на идиоти, бате, да се правиме на идиоти. Това го казах на баба ми. Поне като завали дъжд, да може да си прибереш колата да спиш. Аз и това не мога направя в моите кола. Вече мога, нали, без да ме вали, ама. Сега, спорно е. Много малки гуми. Добре. BMW 7 серия. О, да. Подвижен апартамент с 300... Добре, добре. Виж са, Вельо, в крайна сметка Жоро Ремапа винаги е на това. Ако имаш пари, не те ебе дали харчи. Менче, грешно е. Ако караш много, те ебе дали харчи. Ако не караш много, не те ебе дали харчи. Готово. Ако имаш пари, няма да си купиш 30 годишна кола. Нека да си говорим. Аз не карам. Върват доста много умрела. Ама аз не искам да се състезавам.
Вика, за 300 коня V8 много умрела. Ама, менче, сега ти идваш от дизел алфа. Естествено, че ще умрела. Алфата е най-бързото нещо на света. 4 цилиндъра пълни с бес. Но бе, вземеш нещо такова лято, ти искам да дойдеш с него на морето. Аз няма да имам пари тая година да го купа това нещо. Нали се сещаш? Много съм далече, брат. Просто единственото нещо, което знам, е, че целта ми вече е сетната. Ще се разорявам. Кога ще бъде, не знам. Ако ме държат още 2-3 месеца казиното, че го вземе това тая година, но да. И по-добре, че нямаш, нали? Не, реално аз мога да взема такова нещо в момента, но като казвам нямам пари, трябва да имаш поне 70% отгоре на колата, брат. За да не стане нещо зън. Мисъл, под нямам пари, това имам предвид. Смисъл, не е въпроса да си купиш кола и да не мога да поддържаш, ме. Всичко, вече филмите ги играх. Поне с газ си я вземи. А, не, брат, не, няма да я взема с газ. На 25 бензин ще я карам. Що бе, аз съм газар. 25 бензин, бате, няма проблеми. Да, да, аз съм селя 100 км, брат. Гледал съм го, няма нужда да гледам клипа на BG Cars United, мен. Гледал го 3 пъти. Въпросът е на какво ще попаднеш. За каква кола става въпрос? Става въпрос за кола за бедни богаташи. Тоест, хора, които са бедни, обаче, да. Гледали сте стрим 1000 лева челлендж? Не, здрасти, менче. Добре, винаги като се говори за коли, хората си казват, те са тук го правиме веднага. Именно заради това, хората всяка година си сменят колата. Аз даже издържах повече от година. По-бавно и по-спокойно. Колко си висок? 1,98. Ето този изпукан прозорец, защото ето къде е пукнатината, върви тук изцяло. 20 годишна еска, естествено. Тази пукнатина не може да се кара така колата, защото това е незаконно. По принцип могат да ни спрат във всеки един момент. И да ни направят... Напрес ли BMW-то яко ли е? Не. Това е проблем. Затова предлагам следващото, което ще направим, е да сменим това предно стъкло. Трябва да намерим някой, който ги сменя. И също така той... Съвсем сериозно, за 20к по-добре след 2006. А, не, но... не, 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 не. Има нелечими болести. Кои са нелечимите болести? Мисля, реално погледнато, кои са нелечимите болести? Се регистрация не си е работа. Боли? Кои са нелечимите болести? Кое е нелечима болест? Спин и рак. Рак. Не, не, не. В S-класата. Кое е нелечимо? Нелечимо е когато си с ABC окачван. Другото е много лесно лечимо. Мисъл... деменция. Регистрацията за E36 трябва да е ра. Ра. Той е пазарджик това, нали? Таз кола, ако си затвориш очите за окачването. Таз кола, ако си затвориш очите за окачването. Какво? Ама не. Не си затваряш очите за окачването. Задължително не трябва да е ABC, защото там вече фалираш. Фалита при ABC, при Active Body Control е GG. Уж се води по-здрав от ерматика, обаче ядеш лайна. Ерматика вече го има по българен. Въпросът е, че Active Body Control не мога по българиш. И там вече има един покемон спинорак. Или както му казва Преслав, спинорляк. Та... някой, който да сменя стъклата, най-добре ще бъде да го направи за реклама в канала, защото бюджета... аз по-рано във видеото казвах, че бюджета вече е почти... Добре бе, изпускат възглавниците, слагаш пружини. Ерматика не е толкова скъп да се рециклират възглавниците. А и ерматика, разликата от усещане от пружини до възглавници е доста голяма. За актив боди контрола там вече продаваш апартамента. Защото то ще струва колкото колата се оправи. Нула. Днес имах 100 лева останали в бюджета на канала, които днес свършиха, затова и не бяха взети свещите с 4 полярните свещи, а бяха взети по-ефтини, защото просто не останаха повече пари. Митаче, дай пример за първа кола. Сега ти биза. Не знам, мен. Каквото искаш. Аз не трябва да дам примери за коли. Какво ще се случи с тази E46-ца в края? Направо E65, моля.
Ма, ти нормален ли си, бе? Виж сега, проблема, като проблемност, дали ще вземеш E55 AMG или ще вземеш S500 или E500, не се тая. Въпросът е друг, обаче. Друг е въпрос, че тия 220-ките хората много ги е страх от тях. И реално има за какво, ако не си карал BMW. Защото хората берат страх. Хората искат да си вземат кола за 10 000 и да нямат проблеми. Кола, която е струва 100 000 долара, в момента струва една 10 от цената си, в лева, една 15-та, и си мислиш, че няма да имаш проблеми. Няма такова нещо, брат. Magic Body, Active Body Control, ABC, не знам Magic и не Magic, но да, не бе тиквеник. Не те разбирам. Все та. Ще има ли арк днес? Не. Този епизод. Така че, не сменяйте канала. Ти си. За BMW 65, човек продават ги за 4000 лева. Проблема знаеш ли какъв е? Че там си ебало. Проблема е, че там имаш проблеми и с електрониката, и с мотора. Поне M113 нямаш проблеми с мотора. Overall. Имаш там някакви работи, но не са. E65 бате. Пунк, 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 пунк. И затова имаш 20 кайс и взимаш Dacia Duster. Да. Взимаш си Dacia Duster, бате. И се разпадаш тежко. Така си тръгнал да се самоубиваш. А, не. Не, не. С BMW, ако ще се самоубиеш, се опитам да се самоубия ритуално, братле. E65-ците са много грозни, брат. Изключително грозна кола е. И останете до края, лайквайте, шервайте, чакайте. Защо не ти, защо не ти вземат на теб нуба едно да ми вземат? На мене, кой ще ми вземе? Искате да ми вземете кола ли? Давайте. Искаш да ми купиш кола ли? Мисля, аз не съм на 12, брат. Аз нещата, които искам, трябва ги купа. Никой не ми ги дава. Вземи си CL. Е, то е същата работа. CL е S-класов проблем. Същата работа е. Ма, CL е същите проблеми има. Не, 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 същото е. Дали ще вземеш S-класа или CL е, но и също. Например, едно Рафалче. Ага. Много по-яко изглежда. Ми, много по-яко изглежда, ама нямаш рамки на вратите. Благодаря ти. Такова нещо няма да взема. Повече. Едно и също е. Се тая. Дай му едни два биткоина. Да, между другото, моля да ми дадеш. Един Леон. Аз говоря за коли тук. Не искам да... Нали. Ще ми купите ли кола, чат? Визията е инсейн. Мене ми харесва S-класата повече. Като цяло. Ще ми купите. Най-вероятно с Поло ще тръгнеме. За едни 2000 лева, бате. С гъщица. Ръчка, братле. Едно и 4. И ще се преорода. Зареждаш на 2 седмици веднъж, болите фара, сменяш гуми кът морона, само целогодишни гуми, бате, му пускаш и те боли фара. Караш си с 100, харчи 5 и те боли фара. Дай пари, ще ти взема. Айде, пичове, купете ми кола. Чакам. Всеки от чата предложи по 10 лева, ще съберем за едно Поло. Айде, пичове, дайте са 10 ля. Е, края, продължавам. Колата изглежда добре. Давам ти алфата. В тая бракма няма се качим, брат. В тая кочина няма. В алфа няма да се кача, брат. Глей си работата. Умре от дизеляк. Беги от тук. Луната, ако стане 10 лева, аз ще си взема кола. Холото да стане левче, бате, и правиме нещата. Холото да стане левче и си вземем 220 единица. Фейсова! И ще видим 388 кончета какво правят. Иу! Обещах тази серия не приключва, ще сменяме сега и предното стъкло и на така нашия зов за помощ. Би се качил в Фиат, качвал съм се. Возил съм се в Фиат Фиорино, братле. Трошкорино. Баничарка. Брат, това е една от най-издръжливите коли, правени някога. Не умира, не върви, носи железо. Се отзова. То какво стана с твоята кола? Сега ще
сега ще закарам да оправят нещата и най-вероятно ще се пуска в мобилето ме. Ланта, а ланча, Делт Интеграле, не мога да оценя красотата на ланчата ме. Аз харесвам типа коли, които са в старите чалга клипове. В смисъл, нямам любов към другите такова. Колко луна имаш? Нямам много. Френските коли не са никак лоши. Това е голяма простотия, която го казваш. Мисля, ако ти трябва кола семейна, такова, френските коли не са никак лоши, брат. Нали, ако не търсиш нещо, бързина, газария и така нататък. Има една 124-ка, очите ми останаха. Ама е 136 коня. То проблема е, че те нямат живот. Иначе колата много яка, ама те нямат живот, брат. Какво мисли за криптото? Нищо. Чакаме го да се дигне. Автостъкла фикса. Нищо не разбирам от автостъкла, от марки. Те ми изпратиха цял куп марки, с които работят. И имат китайски, европейски, оригинални стъкла. Ако и вие сте като мен и не разбирате нищо от стъкла, може да влезете в сайта им, да почетете какво пише. Може да се свържете с тях във Facebook, между другото отговарят супер бързо, или да им звъннете по телефона. Под видеото ще има абсолютно всички контакти на автостъкла фикса. Жорето и Шанио стъкло. А сега ще видим каква е процедурата за смяна на предно стъкло. Говорихме си малко с... Колата има хубава стойка. С момчета, които ще сменят стъклата, и най-вече това, което ме интересуваше, каква е разликата между китайските стъкла и европейските, оригиналните. Значи, защото китайските са значително по-евтини, обаче ме убедиха, че като качество на изработка няма абсолютно никаква разлика. В смисъл, китайските и те са триплекс, направени са там с всичките сертификати и така. Ти на Ситроен не знаеш, искаш смениш гума на пътя, трябва да разглобиш цялата. Не е така, ние сме имали Ситроен. Това са пълни простоти. Нататъка. Обаче защо са по-евтини, може да видим. Това са пълни простоти. На, това стъкло имаме. Ето тая част тук, където се монтират всичките огледала, датчици и така нататък. При некитайските стъкла това всичкото си идва вече залепено, докато едно китайско стъкло е празно, нали така? Няма нищо на него, т.е. в нашия случай няма датчици, няма нищо, обаче момчето обясни, че тъй като няма ги тия инсталирани вече неща, т.е. той ще трябва да залепи първо основата на огледалото, която след 2-3 дни като стегне, чак тогава ще може да се, залепи, да се сложи и самото огледало. Да. Да, това е основната разлика. Също така няма ги тези като за слънце, нали, от тия ивиците. А, има ги. И на китайските има, да. Аха, добре. Ясно. За слънце. Само това е разликата. Така ли с китайските? Е, тия неща. Та, заради това са по-ефтини, обаче като качество няма да има никакви проблеми. И също така ми казаха, че няма някакви стъкла, които не могат да сменят. Мисля, тия, които са по-масовите, виждате колко много стъкла има и тук зад мен. По-масовите ги имат, тук си ги държат на склад. Това, което няма, се поръчва, идва там в рамките на колко време идва там. Според зависи стъклото. Обаче няма невъзможно нещо да се смени. Мисъл, поръчва се, идва предни, задни, странични, всякакви стъкла. Процедурата ще отнеме около 20 минути, ви каза, след което до 1 час трябва, нали така, трябва да стегне. Да. Да стегне малко силикона това лепило, около 1 час и след това може колата да се използва. А някакви има ли неща? И си няма как да вкарам, ми се играе. Come on, man! Do it, brother! Които, примерно, да не трябва да се мие колата, да не. Благодаря, трябва, че се регистрирал през линка, без автомивка. Какво се случва с тия, където са прегледа, с застраховката? Значи прехвърлят се, но гражданската отговорност не излиза много добре. Но тя не е проблема, защото може да си извадиш дубликат при застраховател. Добре. Прегледа излиза, няма проблем. Той се прехвърли като цяло. Тоест прегледа ще може да се прехвърли. Гражданските те наистина много трудно се отлепват. Така че с гражданската ще трябва дубликат, но прегледа е хубаво, че ще се съхрани и ще си го сложа. Точно, каквито и да има стикери там залепени, има вариант да се прехвърли. Екстра, супер, това е много. Всичко е 50/50, но си прехвърли.
Моя проблем е ето това нещо. Рамото, не е рамото на чистачката, ето това е разбито отвътре и трябва да го направят. What the fuck, тук някой е играл в тази чистачка. Имам проблем с моя вейп, от време на време има вкус, все едно изгорява главата, но като я махне и сложа се оправя. Нямам идея, ватовете гледай, той юнай. На какви ватове го пушиш? Не знам, братле. Наистина нямам идея. Не знам. Между другото, знам, че го повторя за 220 път подред, обаче колата има доста яка визия. Колата изглежда добре. Харесва ми. Приятно изглежда. Колата изглежда много добре. Тази е гръцка. Те е такъв, кажи го да, Steam Train Gotinis. Колата изглежда добре. Купува и продава се. Чакай малко. Ма не бе, не. Той нали си е оставил? Той нали си е оставил? Стои добре. Има някакви забележки, но... Ето вече сме наистина на финала на серията. Доста неща се свършиха по колата и може да се каже, че в момента е из... Виж как добре стои, харесва ми. Само тия стикери. Зарядна от към кап. Мисъл... Полиция не може да ни спре и да се заяде за нещо. Имаме мигачи, имаме стъкло, фаровете са хубави, светът, всичко е наред. Има тук там някоя забележка още технически по колата, но това е въпрос на вече не чак толкова големи финанси според мен. И като си заговорихме за финанси, нека да ви кажа колко излезе тази кола до момента. Общо всичките части, които ние сменихме с свещите, заедно с стъклото, заедно с работата на Милчо по изчистването на салона, излезе почти 1000 лева. И като се има предвид, че колата я взехме за 2500, транспорта струваше 250, плюс при нотариуса платихме също 40 лева, може да се каже, че тази кола в момента излезна... Тази ми харесва, но зависи. По принцип тази е Mix & Vape. Те ти я разреждат, разбираш ли? И ти слагат, ако искаш никотин или нещо такова. Бисквитката ми е много такава. Смисъл, отиди до Orange Vape магазините. 3800 лева. Но... Мисъл, тая кола за 5000 лева няма да мога да се продаде. Без никакви екстри, без навигация, с гадния вулан, с гадния салон. Смисъл, колата изглежда добре, ама... Той... Не. Много добре изглежда колата, но... Няма в града ти. Ами, от Orange Vape си поръчай. Примерно. За 4 отнасяш. Е, 200 лева ли ще такова? Така как е с новите фарове, с новото стъкло. Мисъл, колата седи много добре. Обаче да я знам. Мисъл, реално за 4500 тази кола е добре. Смятам. Мисъл, при положение, че
колкото повече време стои при този дебил, толкова по-зле ще е тая кола. Защото ще вземе да направи още някой друг ремонт и ще ябе майката. Което трябва малко да изчакаме сега, за да залепне, не трябва да се мие колата. Отвътре е кофти. И дадено, сякаш окача, в смисъл седи добре. Иначе отвътре... Три дни, тук не трябва да има някакво налягане, вода под високо налягане. Да, останаха забележки, остана това огледало. Не можахме да намерим за момента дясно огледало, за да го сменим и него. Не е намерил дясно огледало. Копале, влизаш дясно огледало в BMW групите за E46 купе. Влизаш, братле. Влизаш, брато. И директно ти го пращат с еконта, братле, разбираш. Ще ти намерят и цвят. Актуално в бъдещето, ако изпадне някое на добра цена. Не знам, Ради. Това е нещо много специфично. Аз съм с ROM RG на Logitech G512. Нямам идея, мен. Ще го сменим. Какво ще се случи с това BMW, аз ви бях обещал да ви кажа. Много ми се иска да си го оставя, да стане проект, да го карам, защото много ми харесва тази кола. Обаче, малко ще ви издам, имаме информация свързана с алфата. Провериха главата на алфата и главата на алфата се оказа пукната на... Казах ли го? Не е вика прегрявана. Казах ли го? Край. Първи цилиндър, така че тъй като в бюджета има точно 0 лева в момента, няма как тази кола да си остава за мен, ще трябва да се продаде. На каква цена ще се продава, не съм решил. Излезна колата 3800, ще направим следното. Ето го моя Instagram. Ако някой има сериозен интерес към BMW-то и иска да го купи, пишете оферта в Инстаграма. Ако има сериозна... Сериозна, хубава оферта, която да ме заинтересува. Сериозна? Чакай, че ти искаш да продадеш на... С неуправени детайли печалба иска да прави. Стига, мой. Заинтересува, да ме заинтригува. Ще го продам. Ако не, ще измисля някаква цена и може би в следващото... Бате, аз ако съм на жорето, че продам умрелата Хикс петица за гинала, ще я разкарам с 220, бате, шибаната нафтова печка и ще си остава 20-ката с гъщицата и изобщо нема да погледна повече към BMW джип. Ама му е лошо. Видео ще разберете на каква цена съм го пуснал в мобилито. Абонирайте се за канала, лайквайте, шервайте. Влезте също така, си купете фанелка в штампа.bg раздела с моите фанелки. Този епизод се получи така дълъг и според мен доста интересен, наситен с някакви неща. Очаквайте следващия епизод. Това беше за днес. Чао и до другия път. Човек, това да правиш главата, смисъл, то ще му излезе колко колата, брат. GG е там работа.